trip. Just sit back and light a spliff with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Are și o mură de mală poșon. Îți zâmbă și o mână, mă lăsă căciu. Da, ias, are din poli. Ha? Are căciu. Olivia Wilde. Ne, ne, ne. За какво се качиш нагоре, ара, тръгвайте? Ара, ще чакаме, да. А нещо тук ми бъгва скока, май. Дай на мене, мога. Само един живот. И аз така. А! Не, аз качи горе, обчета. Ще умра тук. Аз ще умра, аз ще умра. Кой е над мене? Не, аз съм се качил вече, аре. Аз ще се качи. О, мога, бе. Конгрей! Не, не, не. Сега да се качи според тебе, няма ли тука телепорт? Еми, тъпа, тъпа с парковеном. Еми и хуй ще умра. Абе, може го качиш, брат. Нула живота, брат. Аз вярвам в тебе, живота. Аз вярвам в тебе, ти можеш. Нула живота, брат. Ай, ще прибия, е, негър. Я си нула. Нямам живота, брат. Аз имам два, защото съм негър и мога да скачам като хора. Мога да скачи ти. Та ме прецака, мога да скачи ти. Ай, си си при реклама, бе. А няма, бе. Добре, няма. Ще му правя. Балам! Аз ще цензурирам в клипа и няма се чуват. Сериозно ли? Не. Добре, вие къде сте, ако не тайна? Ала гай! Тота ма се спълна и гръмна. От кой? Ай, ай, се принаготи, гай. Аз просто бях до него и той... Аре, мри, бе! Се си спаси, нали? То 50 часа от все по-не мре. Сега сте викали хеликоптери, бе, пахт. Ще викна един Air Strike и ще ви размачкам. Сега, ако умра, лошо. Ще викна и си 130. А це едно 30. Ето, тука май се търсиха банани. Да, бе, знам, аз ти ги търс. Аз намерих един. И аз съм намерил един банан. Но, на който искам му дам банан. Ме трябва да раздам банани само на момичета. Е, ясно. Хеди. Така че кои момичета, които... Вече открихме три банана. Пис оф кейк. Кои момичета, които търсят банани. Значи, да. Които търсят банани да пишат. На Skype, Sexy Venom Doll на 3-4-5-80-3-5-21. И да, може да мянете в Skype преди да бъде твърде късно. Твърде късно! Ти си е изъл човек. Абе, що минаваме вече през вратата, не знам. Не ми към момента, ска приеме, твърде късно. Твърде късно! Оооо, файлай, тъпото е! Много ме дразни това ниво. Мале! Кинг Конг! Аз ще бия по Кинг Конг. Аре, Кинг! Не, аз ще бия пичовето страни, вие бите по Кинг Конг. Окей. По принцип ти трябва да биеш Кинг Конг. Ама той има много такива търети за стреляне. И Кинг Конг. Има много търети за стреляне. Оооо, майко. Аз ще пия нещата, ето Кинг Конг ги фърли. Отивам и аз на търе за стреляне. Да, аз отивам. Оооо, шет! Убих го това. А това да е, аз как съм ще убия нещо неодушевено, бе. Аре, бой по тия малките, бе. Вижте, бе. Вижте, нашите са гъджа, бе. Аре, помагайте, бе. Да, бе, аз им помагам. Да, те братов, слушам някаква чалга тук и те фоси метод това като някой си. Те така търри. Нищо не му правя с то търри. Ти стреля към търри, да бе правиш му спокойно. Прави, стреля по търри. По Кинг Конг, ние ще се занимаваме тук да изнасяме тя. Но аз стрелям по тези малки. Имортал ти само по Кинг Конг. И трябва малките, те малките, не бе, те малките стрелят по това. Ние за това трябва да ги пазиме. Точно. О, ма гът, он мета блокове по мене. Бати нещастника, врато. Стреляй им блоковете на Кинг Конг. Да, да, ама аз не знам кой ще... Не, говоря на Имортал. То ми щупи това! Имортал, стреляй по блоковете на Кинг Конг, бе. Опитвам се. А другата страна има ли? Има от другата страна. Верам ти, помагаш им на теб, пичове. Помагам им, както виждеш. О, ма гът. Помагам им, да. Точно, бе. Hell yeah, give me that shit. Аз тия по-големите ги стрелям. Ара бе, Кинг. Аре, ще да кажа Fire Immortal, помагай, бе. Ами помагам, нали трябва да стрелям по блоковете? Знаеш ли кои са противниците?
Знаеш ли кои са противниците? Да, ОМГ. Ами стреляй по тях! Еми стрелям по боковете, де да ги фърлят от църво. Еми когато мята бокове, стреляй по боковете, обаче когато не мята бокове, стреляй по него. Да бе, знам. Върте близо. В цицата. ОМГ! Цицата върто в тъшак. Те влите ги пи. Бой по тъшаците, бой тъшаците му. Веном за кво го направи? Излезе, вземи и такива базуките. Окей. Те нищо не правят. Напротив. Е, добре. Е, гати, армията сме. Верно нищо не правят. Какво ти кам? Ама вече нямаме такива застреляне, така ще сме грешни. Да. Абе, папагалите са ще свършат работа. Омага, мега живот, мега живот, мега живот и мега броня. Къде ги видя? Ага, къде ги видя бързо, е? Кажи. Макс броня. Къде ги видя? Мега живот. Мега живот за мене. Аз съм го взех вече. Мега броня за мене. Омага, бях точно пред мега живота, е. И без смърта. Аре са, аре бе, Кинг Конг, аре бе. Аре бе, негър. Аре ми е. Чек. Аре бе. Ние му взимам от кръвта малко по малко. Малко по малко. Ако не беше имам прил 25% силни, бра, то до сега щехме... Еми дама така по-готим, кога са по-силни. Знаеш колко е готим? Ще трябва да ресваме левела. Няма го ресвам, бра. 8 хп съм, брато. Аз съм 113. Да, аз съм 98. Да, его. Почти е мърт. Ти умря вече един път, аз... Аз ще го замена с папагали. Но той жалкото, че само по мене му удря това е. Да бе, да. Мрука му просто стига до спад помрях. В момента точно по мене бие. То по всеки бие. Свашите ли? Аааа, тъпи мрук бе, на 47 хп. Аз също намерих място, откъдето не мога ми вземе демидж. Аааа. Ти трябва да го целиш. Вижте просто шибания юмрук какъв е. Сега го направя някакъв мега овър. Ооо, другия юмрук обаче ми взима кръв. Лево от... От 100 на 50. Гава, съм. Това аз имам един живот в момента, ако не го убим. Е, то е вече на червено. Game over. Press escape. А, майка ви, девал е. Кво ти казах, бе? Аз умря вече, аз не мога да такувам. Още 0 живота в момента. Ето, ако фил не мисля, аааа! Аз вече съм мъртв. Негри, давайте. Даже не мога да видя какво става. Ооо, гейм овър, плиз. Прес ескейп. Точно, идваме. Само аз съм жив момче. Да, разчитай тебе, не на мене! Ето, не е възможно да го убиеш. Виж му кръвта каква. Е, 25%! Е, това е точно за 25%! Майка ви, дебъл е. Да, да. Ние сме жалкари. Тук какво прави? Жалки сме, продължаваме утре с други епизоди и то ще го убиеме.